Жил вече нашата къща, ние живеем на края на селото и Деля Вана го видяла, че иде през ливадите нататък и рекла: мамо, един циганин през ливадите иде право у дома. И кучето го залаяло. Обаче кучето хем го лае, хем си върти опашката. И то познало дяда. И тогава Леля Вана и тя се сетила, че тя вече била към 15-16 годишна. Бая голяма. Че това е баща и рекла ли той това тетю, извикали на баба Слава, нали, на жена му, и го посрещнали вече, както се му гледа, след това вече там процедурите да преобличани и изкъпвани, защото той нахранвани, вече да са и отделна работа. Това е, което имам да кажа за моя дядо. Мога да кажа и нещо за училището. Училището нямам данни кога е построено, но е преди 906 година е строено и е строено на бригадни начала. Турците са били много влиятелни тогава и не са давали да се строи на само можело на държавно място, не могло да се купува. То нямало и пари за това. Тогава имало и там, дето и сегашното читалище, имало едно малко място, но било съвсем минимко. И няма просто нито за двор, за училище, нито за училищни стаи. И тогава дядо Богдан визира на те Богдановци, дядо им. Рекал: вземете от моя двор. И им дал колкото им трябва място от неговия двор. И тогава турците от завист му рекли: ще да направят визир. И заради той и фамилията Визиреви. Оттам той заводели Богданови, да заводели хората. Първите учители са Дюдюлев и след той Мартин Деревенски. Даскал Бончо пристига през 27 година тук и вече за него данните са обширни. Той идва от Мъглиж, поема при сърце цялата училищна дейност, развива така и до известна степен и читалищна дейност, като закупува книги, едно друго. И понеже вече селото нараства, децата стават много, те само 2 класни стаи и те малки, не могат да се побират децата и решават да правят ново училище, трябва да се направи. И тогава, по времето на кмет, мисля, че е бил Злати Денев, правят ето и училище сега, което е в центъра на селото, а пък читалището през 1935 година го преустройват за... Училището преустройва за читалище. Събарят вътрешните стени, правят салон и сцена и става читалище и почват да развиват и читалищна дейност. Мога да кажа също така, има писмо от фронта, което е написано от Сандито. Поздрав от фронта. Здравей, бай Иване. Рекох да ти се обадя и да ти благодаря за цигарите, дето си ми ги изпратил. Бай Иване, ако питаш за нази, ние сме добре. Гоним германците най-силната. Ние стъпваме по петите на немците в Сърбия, в Хърватско. Прогонваме ги вече и от Унгария. За няколко дни сме превзели стотици километри и много села и градове. С една дума, цялата ни армия като един вървим
все напред към Запад, там ще запалим гнездото на фашизма, скоро ще сетне нашата войнишка песен из улици на Берлин. И друго няма сега да ти поздравявам от Унгария. Очаквам в най-скоро време да те поздравя и от Берлин, бай Иване. Ако получиш писмото в Дюкяна, да поздравиш всички, които са там, и нарочно Пискюля да поздравите, и друго няма какво. Приемете поздрави от мен, Сандито. Довиждане. Той писмо от фронта, бе. Ама кой е то Санди? Тук има един Пешо, тук спираш ли вече или Да спирам ли? Не, ами... Скажи кой е Санди? Имаше... Сега ще го обясня. Той работи при вас в Сотия, сега почна работа в Пончушано. Да. Да, и се казва, той е кръстен, те му викат Петрана. Петър се казва. Ами, той е малко шегаджия така един, фронтовак отива на фронта и тук байти Иван Пискюля, той държеше кръчма. Взел, че му пратил по някои кутия цигари. Да. И той ги получава и му пише писмо да му благодари за това и пише това е такова. Панчо, бе, се казва. Сещаш ли се кой той? Не. Ами, може да се интересува това. А това е дядо му, така ли? На Панчо дядо му. Панчо дядо. Точно, на Панчо дядо му. Точно. На Той е Панчо Санди. баща. Той е Сандито. Да. Добре. Да спирам? Спри да.